Петата среща за тази вечер ще се проведе по професионалния правилник на ММА. Три рунда по 5 минути. Категория тежка, над 93 кг. Първи в клетката ще влезе Христо Йорданов. Срещу него Лазар Тодев. Той е от Пазарджик и има в актива си 10 професионални мача, формат ММА, категория тежка. Играва срещу най-добрите бойци на България, с лично тегло от 98 кг и 100 грама, Христо Йорданов, лъжичката! Срещу него е представителя на град Хасково, който тренира ММА от 2 години. Агресивният и непредвидим файтър с тегло 110 кг. Лазар Тодев! Рефер на двобоя Росен Русев. Хайде, Лазаре! Хайде, Лазаре! Давай!
Победител с технически нокаут Лазар Тодоре! Награда за победителя от Big Boy Shop. Браво, Лазаре!